Здравейте, приятели! Добре дошли в новия епизод на поредицата в сърцето на Локомотива, поредица, която осъществяваме съвместно с ръководството на Локомотив София, Circle Media и генералния спонсор на клуба MrBeat. Време е за нов матч, нова битка, още повече вълнение и с надежди и в търсене на първа победа за новия сезон от страна на Локо София. Съперникът е един от евроучастниците ни, ЦСКА 1948. В този епизод ще се опитаме да ви преведем през всички емоции, през всички най-интересни моменти, които ще се случат по време на самия двубой. Но, освен това, едно предизвикателство, което ми беше отправено, така нареченото Match Day Bingo, което ще се опитаме да разиграем и сега ще ви покажа за какво става въпрос. Имам си една, да я наречем, бинго карта, която обаче не е с числа, а е с различни събития, които трябва да се случат. Сами виждате. Гол за Локо през първото полувреме, женска компания на трибуните, Спас Делев гол или асистенция, твърда единица или иначе казвам Локо София да спечели матча, ако успея да направя бинго или 4 в линия настрани или надолу, или по диагонал съответно. Получи ли се бинго, печеля. Какво печеля? Нищо, само чест и слава. Ако евентуално не успея да направя бинго в днешния епизод и днешния матч не е благосклонен към мен, ще имам някакво предизвикателство, някакво наказание, което ще видите в края на епизода. Така че останете с нас. Матча започва след броени минути, само че играта на Match Day Bingo вече стартира и мога да ви кажа с огромна радост и гордост, че първото си поле ще мога да маркирам, а именно фен с екип от новия сезон. Ще видите сега и колегата оператор ще ви покаже хора с вече новите матчови екипи на Локо София. Приятели, в средата на първото полувреме резултатът продължава да е 0-0, положение през двете врати, интересен, интригуващ матч с наистина динамична игра и от двата отбора, но това, което трябва да ви кажа е, че играта на Match Day Bingo продължава успешно на този етап, толкова доколкото още едно поле можем да маркираме, а именно женска компания на трибуните. Ето пред вас в реално време се маркира всичко. Продължаваме да преследваме победа в Match Day Bingo и разбира се надяваме за победа на Локо. Само Локо. Край на първото полувреме между Локо София и ЦСКА 1948. 0-0 е резултата след първите 45 минути. Равностоен матч до момента наблюдавахме с ситуации пред двете врати. Така че трудно можем да кажем, че някой от двата отбора трябва да съжалява повече за това, че не води в резултата, но ситуацията е такава, че всичко ще се реши след почивката и през второто полувреме. Естествено ще се включваме, за да ви разказваме най-интересните мигове от втората част. Това, което обаче трябва аз да ви информирам също така, че играта на Match Day Bingo до тук не върви никак добре. За съжаление, само 2 полета успях да запълна, едно вече трябва да задраскаме. Ето тук, Локо гол първо полувреме, няма такъв, така че това отпада като вариант. Съответно вариантите ми за линия тук и тук общо дето отпадат, което прави задачата ми доста сложна. Така или иначе продължаваме да следим с интерес събитията на стадион Локомотив и при следващи интересни мигове ще се включим отново. Скъпи приятели, включваме се около 53-та минута на матча. ЦСКА 1948 повежда с 1-0, гол на Елиаш Франко. Гол с глава, което от една страна за Match Day Bingo може да е добре, защото го имаме като позиция, така че ще си го отбележим. Но лошото е, че гол е във вратата на Локомотив София, така че по никакъв начин, повярвайте ми, не ме топли това, че успях да направя едната позиция и да я запълня. Скъпи приятели, 20 на минути преди края на матча, резултата продължава да е 1-0 в полза на ЦСКА 1948, но пък аз си продължавам играта на Match Day Bingo. В картата ми имаме един сектор, който се казва селфи с агитката. Сега, пред вас, абсолютно наживо, както се казва, едно селфи с агитката, то е факт и за доказателство, ето агитката и Дидо. Така че можем да маркираме и този сектор като успешно попълнен, но най-важното, разбира се, е Локомотив да намери начин да вземе поне точка или 3 в този матч. 73-та минута на матча, за съжаление резултатът вече е 2-0 в полза на ЦСКА 1948, гол на Масиел след неразбирателство в отбраната на Локомотив, така че нещата не се развиват особено позитивно за Локо в този матч, но не бива да губим надежда. Все още всичко е възможно.
Скъпи приятели, Локомотив София връща един гол 1-2, кой друг ако не Спас Делев. И другото, което също трябва да отбележим е, че продължаваме да попълваме Match Day бинго картите. Спас Делев гол или асистенция, пред вас го правя, както се казва, Локо гол второ полувреме. Така че единствено и само очакваме факли от феновете на Локо, за да имаме линия. Така че агитката, къде е пирото? Точно когато изглеждаше, че Локомотив се връща в матча и може да измъкне точка, че защо не е 3. Фредерик Масиел вкара втория си гол в матча, 87 минута, ЦСКА 1948 повежда с 3-1. От тук насетне за Локо става много сложно да измъкне нещо от този двубой. Наистина не заслужавахме в никакъв случай да загубиме. Винаги се стараеме и искаме да побеждаваме, да печелиме точки. Продължихме линията от предишните 3 мача с добра игра. Предишните 3 мача повеждахме, не успяхме да запазиме предината. Много силно първо по време. Също много моменти през второто, но тук стигаме до тази ефективност, която трябва да имаме. Ние още първото имаме 5-6 ситуации за гол. Спокойно може да оттегнем направено с гол или 2 аванс, което е важно. И вече второто, може би в определени моменти, позагубихме инициативата. Да, 1-2, върнахме се в матча. Имаше още ситуации, разбира се. И като прибавиме към това наивни грешки от наша страна, даже споделих на момчета, още не съм на полувремето, момчета, всичко окей, играме добре, но не трябва да правим подаръци. А нас никой не ни прави подаръци. И така, футбола е така, има и несправедливи моменти. Това е един от тях. Иначе матча като цяло, хубав матч, остър матч, динамичен матч, говоря за нас. Много добри неща, но няма ли гол, е невъзможно да печелиме матча. Работа, търпение и тази отдаденост, която има от момчетата, да продължи. Въпреки че загубихме, пак ги поздравявам, защото наистина направихме добър матч. Аз съм доволен от матча. Но не е от резултата. И не от това, че не успяхме да вкараме голове. Може би имахме повече ситуации от предишните 3 мача взети заедно. След една добра игра ние създаваме ситуации. Не сме вкарали, отчитам го факт, но ще дойдат и головете. Това обясняваме на момчетата. Бъдете спокойни, момчета. Играем по този начин, държиме тази линия на представяне, ще започнем да вкараме. Ще дойде и този момент. Локомотивци, край на матча между Локо София и ЦСКА 1948. За съжаление загуба за Локо с 1-3 в един матч, който, често казвам, наистина и двата отбора имаха своите шансове. Локомотив пропусна много възможности. За съжаление не успя да се възползва от шансовете, които създаде и в крайна сметка отстъпи на ЦСКА 1948. Първо няколко думи за съперника, поздравления за тях за победата, разбира се, и с пожелания за успех в европейските клубни турнири. Смятам, че трябва да подкрепяме българските отбори, независимо, че в днешния матч и в днешния ден бяхме съперници. Така или иначе, жалко за Локомотив и за това, че не успяхме да добавим нови точки към актива, тъй като продължава тима на Любо Пенев да очаква първата си победа за новия сезон, но трябва да правим търпение, защото в крайна сметка това е нов треньор с много нови футболисти, с нови изисквания, така че вярвам, че добрите времена предстоят и те ще дойдат съвсем скоро. Толкова от втория епизод на поредицата в сърцето на Локомотива, която реализираме с съдействието на футболен клуб Локомотив София, с Circle Media и с генералния спонсор на клуба MrBeat. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Финално само да ви кажа, чисто закачливо, Match Day бингото пълен провал претърпях. За съжаление, нито една линейка, нито нищо, нито диагонал, така че слабо представяне от моя страна в днешното Match Day бинго. Тук всичките празни полета просто можем да ги задраскаме така или иначе, защото не се случи нищо. Но идеята на това видео беше да е забавно, да е, не бих казал хумористично, но да е с позитивна нотка, да ви накара да се усмихнете и да се опитаме да направим гледането на матча и въобще на самото видео, което ще видите, по-забавно, по-разчупено. Така че надявам се да ви е харесало. Още веднъж благодаря, че гледахте. Разделяме се с най-топли чувства, с най-топли пожелания. И не забравяйте, само Локо!